Българските влакове са онези превозни средства, които много хора свързват с мръсотия, нередовност и дори неудобство. Отчасти може да приемем, че е така, но железопътният транспорт има и своите почитатели. Хора, на които им доставя удоволствие да преследват влакове, да се возят в тях и да ги снимат от различни гледни точки, докато пътуват или просто се разхождат в близост до ЖП линиите. И това въобще не е някакъв вид лудост, макар за мнозина да е така. Онези, които може да забележите с фотоапарат около железопътната инфраструктура, са така наречените трейнспотъри. И не, те не са герои от филма Трейнспотинг, базиран на едноименния роман на Ирвин Уелш. Това са хората, които по някаква причина са любители на влакове. Защо са се зарибили? Причините може да са най-различни. Понякога привлекателността към влакове е носталгична, припомняйки по-ранна епоха, когато железниците са играли важна роля в търговията и транспорта, а гарата е била център на всеки град. Носталгията може да се дължи и на дългия самотен рев от свирката на парния локомотив. Друга причина за манията към влакове в един човек може да се дължи на привързаност към големи машини, които могат да бъдат разглеждани и фотографирани отблизо. Тук важна роля играе и пейзажът, който често е великолепен около железопътните линии. Хората, които определят себе си като трейнспотъри, са перфектно запознати с подвижния състав. Това може да е определена серия локомотив, вагон или пък целия състав на влака. Те често използват някакъв вид база данни, за да са в течение с движението по железопътната инфраструктура. А в 21 век това е много лесно благодарение на интернет. В България има стотици, а може би хиляди, които обожават влаковете. Във Фейсбук има групи с над 2-3 хиляди души, които са фенове на най-сигурния наземен транспорт. Един от добре разпознаваемите трейнспотъри, чиято страст са парните машини, е Иван Вълков. Всъщност по железницата се запалих през 2009 година, когато ми се наложи за първ път да пътувам с влак и всъщност това пътуване да го ползвам редовно като транспорт между Пазарджик и София. И просто от чисто любопитство кое как е направено, как се движи влака, конструкции, локомотиви, вагони и така нататък, релсов път. И след като почнах да се ровя така по-сериозно, се запалих. Малко по-късно, може би година и половина след това, започнах да следя редовно събитията, които разните железопътни събития в България, съответно различни фотографии, които са ми били, как да кажа, за пример. Възхищавал съм на това, което правят. И лека по лека си стана хоби. Самата парна машина има някакъв чар. Тя си е като малко дете, като жив организъм, който иска своите грижи и просто трябва да се усети тръпката, за да се разбира за какво говоря. Иван не е част от железницата, но е готов на всичко, за да гледа и снима влакове, теглени от мощта на парата. Факт за това са действията му, когато има атракционно пътуване, а той е на работа. Задължително се взима отпуск, правят се резервации в хотелите, в градовете, в които ще се нощува. Нали? Обикновено нощуваме там, където нощуват и парните машини. Нали? Гледат се пътни карти, на Google Maps, различни снимки, търсят се пак, нали, определени местенца, пак според ситуацията. Ако и вие имате влак в кръвта, значи някой ден може да се срещнем около ЖП линията с фотоапарати в ръка. Погрешно схващане е, че всички железничари са трейнспотъри. Да, има много от системата, които обичат влакове и работата си, но те не са любители на преследването и заснемането им. Всъщност, много от хората, които имат тази мания за свое хоби, се занимават и работят в други сфери. Но влаковете са тяхната страст и във всеки свободен момент са
около местата, през които се движат, за да ги запечатат в уникален кадър. И въпреки, че железницата у нас и най-вече БДЖ са в окаяно състояние, то всяка композиция крие в себе си красота. Просто трябват очи, за да я видиш и покажеш на другите, които са заслепени от своите предразсъдъци. Разглеждайки красивите снимки и видеа на влакове, много деца, тинейджери и възрастни се запалват по фотографията и железницата. А всичко това става възможно благодарение на трейнспотинга и в частност на трейнспотерите, които не просто запазват завинаги чара на железопътния транспорт, но и създават приемственост на поколенията.